предисторията на Самуил в България трябва да се търси още в родителите на комитополите и по-специално баща им комит Никола, който по времето на цар Петър е изпълнявал важна длъжност. Бил е началник на област, най-вероятно югозападните български земи. След неговата смърт, неизвестно кога, тази област минава под началството на неговите синове. Те са наречени комитопули, тъй като са синове на комит. Самуил има трима братя – Давид, Мойсей и Арон. След смъртта на цар Петър, на престола се възкачва синът му Борис II. През 971 година византийският император Йоан I Цимиски превзема българската столица Преслав, пленява Борис и го отвежда в Цариград, където се провежда символична церемония по предаването на България. Синовете на комит Никола обаче отказват да признаят властта на Византийската империя.